Обновената мултифункционална спортна площадка Чепеларе, която е финансирана по проект на Министерството на младежта и спорта, бе официално открита. След гостите на събитието присъстваха министъра на младежта и спорта Георги Гушков, Весела Лечева, Лъчезар Танев, почетен гражданин на Чепеларе, както и състезателя по сноуборд Радослав Янков. Те бяха посрещнати с химна на Родопа планина в изпълнение на Илия Учиков, родопска кабагайда и народната певица Мариана Ангелова. Тържествената церемония по откриването на комплекса започва с освещаване и водосвет, отслужен от свещеник апостол Аролски. Изключително съм развълнуван, защото за това, за което работим, се получава. Работим в нашата община да имаме много спортно съоръжение, да расте едно здраво поколение и за да може да се гордеем с всичко това, което правим. Благодаря на целия екип, който работи това да се случи, на строителя, на община Чепеларе, естествено на младежта и спорта, защото без тяхната подкрепа това нямаше да стане. Благодаря ви още един път и се надявам да виждам по-често на спортната площадка. Благодаря ви. Много се радвам днес тук да сме заедно на откриването на това прекрасно спортно съоръжение. Още когато слагах подписа върху договора, бях убедена, че всеки един лев ще бъде изхарчен по най-добрия начин и община Чепеларе ще има един модерен спортен комплекс. Това е инвестиция в здравето на най-малките, инвестиция за хората от активната възраст, за най-възрастните, за всички онези, които се занимават и обичат спорт. Довиждане на добър час и да се надяваме да се гордееме с вашите постижения тук на това спортно съоръжение. За мен е удоволствие да бъда заедно с вас. Заедно с госпожа Лечева и всички, с вашия кмет, да открием заедно с радост това съоръжение, което е плод на усилията на Министерството на младежта и спорта и на община Чепеларе. Нека това спортно съоръжение, тези площадки, вашия спортен дух да родят нови шампиони, които да напишат имената си с златни букви в историята на българския спорт. Пожелавам ви да бъдете здрави и нека да ви е честита новата придобивка. Благодаря ви! Церемония, Боран Хаджиев, кмет на община Чепеларе, Георги Гушков и Весела Лечева прерязаха лентата и откриха комплекса. След откриването, сноубордист номер 1 на България, Радослав Янков, размени няколко удара с най-малкият тенисист на корта, Кристиян Солучков от тенис клуб Кърджали с треньор Филип Сгуров. Инвестицията по подобряване на условията за спорт чрез обновяване на спортна площадка в община Чепеларе е в размер на 624 000 лева. Благодарение на предоставената от държавния бюджет финансова подкрепа ще бъде осъществена основната цел на проекта – да допринесе за осигуряването на подходяща инфраструктура, която да доведе до създаването на по-добри условия за спорт, отдих и туризъм в община Чепеларе.